Sio.com. Още 10. Всеки направи 12 и 10. Давай. А трето, не? 4. Давай. А ти сега те май. 7 май, не знам. 6. Айде, дай пятно. 7. Давай. Сигурно се е напрегнал Още. Да, още 9. 9. Абе 12, айде. Още 2 пичи и минаваш рекорда. Още 2 моя. Че вярвам, че се прави още 2 и минава собствения рекорд. Дай, дърпай. Още много, давай ти си. 11. Още не си горе малко, айде. Ай, посъди. Давай. Давай. Ава. Пробвай още едно също. Давай. Също пробвай още едно, бе. Давай, може. Ева. Ай, стига толкова, сега ще се измори. 13 момче. Ева. На колко години си приятел? 8. Ева. Консинга. Много. 12.